Добре дошли в Pro Garden 3, жилищен проект, в който комфорт и устойчивост вървят ръка за ръка. Един от ключовите елементи, с които се гордеем, е изборът на висококачествена дограма, който се случи след редица проучвания на нашия инженерен екип. Избрахме алуминиева дограма с строен стъклопакет на Reyners Masterline 8 High. Всяка част от системата е взета под внимание. При изборът на стъкла са подбрани 4 сезонно външно стъкло и нискоемисийно вътрешно стъкло. Те са с различна дебелина 4 и 6 мм, като по този начин се спира различната честота на звуковите вълни и се подобрява шумоизолацията. При направата на стъклопакет, освен запълване с газ аргон 90%, се използва и топлодистанционер Swiss Spacer, който подобрява енергийната ефективност и редуцира конденза по ръба на стъклата. Детайлите също са взети под внимание. Профилната система е с изчистен дизайн и крилото равни с каста. Обходът е алуминиев от висок клас Subinco, т.е. допълнителни точки на заключване за по-добро оплътняване при затваряне. Пантите и дръжките са в структурния цвят на профилите. Всички врати към терасата ще бъдат с нисък праг, а премиум апартаментите ще разполагат с иновативна плъзгаща система Master Patio. Използват се изолационни ленти отвън и отвътре по периметра на всички прозорци. Вътрешната пароизолационна мембрана има функцията да не допуска навлизането на водни пари в уплътняващия материал около дограмата, предпазвайки го от стареене и разпад, което предотвратява образуването на конденс и мухъл по периферията. Отвън се поставя паропропусклива хидроизолационна мембрана, която позволява на остатъчната влага да бъде изведена извън монтажната фуга. Същевременно предпазва от навлизането на атмосферна влага и вода. При монтажа на позицията се използва поренитов профил, който е 100% рециклиран материал с много висока топлоизолация, не позволява образуването на термомост, не гние, не мухлясва и не абсорбира вода. Избраната дограма Reyners Masterline 8 High притежава престижните сертификати Minergie и Passive House и има решения дори и за пасивни къщи. Във варианта High на системата с висока изолация са вложени допълнителни изолатори под стъклопакета, както и по-широк централен уплътнител. Така се постига отлична топлинна ефективност, коефициент на топлопреминаване на целият продукт под 0,9. В Pro Garden 3 не правим компромис с комфорта на обитаване и избраната дограма Reyners Masterline 8 High е доказателство за това.